Гледам те как се прехласваш по майката природа. Зелени инициативи, рециклиране, почистване на парковете. Мигаш като изоран съсъл пред някакъв бор, който стои тук от 200 години и не е постигнал абсолютно нищо. Природата не ти е майка. Тя е ресурс. Истинският алфа не се съобразява с дърветата. Той оставя следа. Извинявай, защо си хвърли опаковката в гората? Това не е опаковка. Това е артефакт на моята доминация. А сега се върни там, откъдето си излязал. Изхвърлянето на пластмаса в гората не е цапане. То е акт на чиста териториална доминация. Казваш на тази поляна: аз бях тук и консумирах. Ти си просто декор за моето его. Не събирай боклука. Доминирай над ландшафта. Природата ще се адаптира. Твоето его никога. Свободен си.